Здравейте! Преди да започна, искам да ви благодаря за подкрепата. Надявам се да не ви разочаровам с този клип. И понеже съм музикант, реших да говорим за музика. Така, пак искам да ви благодаря. Не очаквах да събера дори 10 абоната, но в момента са 97 абоната. 773 показвания на клипчето, 76 харесвания и 7 не харесвания. Искам да ви благодаря. Така, да започнем по темата музиката. Това е много хубаво нещо. Както знаете, има много типове музика, жанрове, т.е. Искам да поговорим за тях. По-точно за хората, които слушат различни жанрове. Така, според мен не трябва да се разделят хората по това какво слушат, защото не музиката прави човека, а човек се става по съвсем различен начин. Аз по принцип слушам това, което ми харесва. Не слушам чалга. Не казвам, че мразя чалга, макар че преди я мразех, вече не я мразя. И това да кажеш на един човек, който слуша метал, да му кажеш, че е металист, това е супер глупаво. Или защото е с дълга коса някой момче да е металист. Не може така. Вчера гледах едно клипче в Ask.fm, сигурно всички знаят този сайт, на едни момиченца на 8 и 10 години. Едното е на 8, другото е на 10. И няма да ви показвам клипчето, че не знам аз защо. Само ще ви разкажа накратко. Значи, питат момиченцата коя е столицата на България и кой е президента. Мисля, че това беше въпрос. И момиченцата казват, нали, аз съм на 10, тя е на 8, откъде ще знаем, ние да не сме зубърки като вас, и показват средни пръсти. Това според мен не е от музиката. Макар че има песни, от които можеш да го пееш, но това е друг въпрос. И защо трябва да си зубър, за да знаеш коя е столицата на родината ти? Президента и аз на толкова години не го знаех. Как няма да го знам, бе? Ама столицата. Столицата просто няма как да не знаеш. Ако не е по друг начин, в интернет можеш да провериш. Макар че столицата би трябвало да я знаеш. Не защото това е закон, просто не знам. Има неща, които всеки българин трябва да знае. Сигурен съм, че и не знаят кога е създадена България. Не помня кога се учеше, в кой клас, но пак не е толкова сложна информация, една година. И две имена. София, град София и Росен Плевнелиев в момента. Мисля, че той е новия президент. Нали? И не знам, добре е, че не всички момичета деца. В смисъл и аз съм дете, но имам предвид от 2000-та година нататък. 2004 дори. Значи едното е 2004 на 8 години. Другото е 2002. 10. И това беше за момиченцата. Това сайт Ask.fm няма какво да говоря за него. Просто... Значи... Има много жанрове музика, както сами знаете. Чалга, рок, метал, хип-хоп, рап, т.е. или хип-хоп. Няма значение. Малко са несвързани нещата, които говоря. Ама просто не съм писал никакъв сценарий. За напред не знам дали ще пиша, може да напиша за някой по-така дълго клипче с повече вложен смисъл. В това клипче сега пак има някакъв смисъл.
Това беше моето мислене. Надявам се да ви хареса. Коментирайте долу, харесвайте, абонирайте се. Приемам критика, ако е градивна, разбира се. А градивна критика не е намери си приятели, нямаш живот. Това не е градивна критика. Ако искате ми питайте въпроси, пак в коментарите. Ако искате на лично съобщение, пак ще ви отговоря. Следващ клип ще има, може би, не знам кога ще е, сигурно пак следващата седмица вторник. Дайте ми тема, ако искате, задайте въпроси, както казах. Малко се повтарям с другите влогари, с тези теми и въпроси. Но и това беше от мене. Ако искате, коментирайте. Абонирайте се за мен, ако ви е харесал клипчето, за което силно се надявам. И така. Чао за сега. До следващия път, ако има такъв.